доста години насам не се е случвало Левски и ЦСКА да определят шампиона на страната в пряк матч, такъв какъвто ще наблюдаваме тази вечер в София. Всичко вече е готово за началото на матча. Левски в традиционните си сини екипи и ЦСКА в червено. Методи Деянов центрира в наказателното поле. Владо Манчев беше притиснат от двама футболисти в синьо. Галин Иванов спокойно в ляво. Центриране. Бербатов с глава. Това беше първата опасност пред една от двете врати. Знаете добре от статистиката до този момент с предимство отбора на Левски. 40 победи, 35 за ЦСКА, 27 срещи са завършили наравно. Опасно сега пред вратата. Това е Бербатов и невероятен пропуск на девятката на ЦСКА. Изключителна грешка в отбраната на Левски, след като Предраг Пажин и Красимир Димитров не се разбраха много добре. Топката попадна в червените. Методи Деянов веднага изведе Бербатов. Той имаше възможност да стреля. Още веднъж виждате на повторението каква прекрасна позиция за нападателя на ЦСКА. И жълт картон за Захари Сираков. Втори жълт картон вдига Узунов в този матч. Общо 80 до този момент в матчовете, които е ръководил в А група. Днес 18 среща този сезон. 3 червени картона е показал Узунов. Отново опасна топка към Димитър Иванков. Знаете, Атанас Узунов е рекордьор в матчовете между Левски и ЦСКА в вечното дерби. Една победа в финала за Купата на България имат футболистите в червено. На 28 май 1997 година те победиха с 3-1. Тогава треньор на ЦСКА беше Георги Василев. Иначе предимство за Левски тогава, когато Узунов е съдия. Победа през 1995 година с 3-1 за Левски. Равенство 95-96 1-1. 1-0 победа за Левски през октомври 1997 година, 2-0 през август 1998 и последния матч, който той ръководи, може би най-близък в нашите спомени, на стадион Славия. Там Левски победи ЦСКА с 3-2 среща за първенство на 6 март 1999 година. Методи Деянов успя да се измъкне от шпагата на Красимир Димитров. Подаване в предни позиции Манчев. Дали ще успее да надбяга там Пажин? Не е особено умела игра на сръбския бранител на Левски. Очевидно е напрежението в отбранителната линия на домакините. С номер 15 Саша Мъркич се появява на игрището, а напуска Галин Иванов. Доста трудно бе да различим състезателя на ЦСКА, който бе контузен в мъглата, стеляще се към дъното от към сектор Б на стадион Георги Аспарухов. В крайна сметка се оказва, че това е бил Галин Иванов. А и в момента Евгений Немодрук, отбранителя на ЦСКА, вратарят е направо изгубен в мъглата. Виждате и на вашите екрани каква е ситуацията след поредната димка. Оказва се, че в днешния матч старшият треньорът на Левски Димитър Димитров се е върнал към схемата, която разиграваше Любко Петрович, с последен в отбраната Пажин, с двама стопери Топозаков и Ингълс. Бисер Иванов играе като десен бек. Отляво е Елин Топозаков, а Захари Сираков, който също се очакваше да е последен, е по-напред. Пажин сега изчисти топката от краката на Бербатов. Това беше поредната грешка на Предраг Пажин от началото на матча. Вероятно на повторението ще видим отлично по какъв елементарен начин сръбския бранител позволи на Бербатов да излезе на стрелкова позиция. След това за негов късмет Бербатов се забави и Предраг Пажин успя с шпагат да изчисти топката в корнер. Георги Иванов и Томаш се борят. Шестицата на ЦСКА наделя авантаж след нарушението, което извърши Георги Иванов. Продължава акцията на ЦСКА и нов фал. Този път срещу Чомаков. Сега би трябвало Георги Иванов да получи жълт картон за това свое деяние от преди малко. Атанас Узунов бърка в джобчето си и показва
на девятката на Левски. Жълт картон. По 2 жълти картона за двата състава от началото на матча. И като че ли това е и най-интересното от началото на двубоя. Вече 23-4 минути се играе на стадион Георги Аспарухов. Голове няма, 0-0. А виждате, че Георги Иванов при онзи удар с напусналия вече Галин Иванов е получил доста неприятна аркада. И набързо са се опитали докторите на Левски да го вдигнат, колкото да доизкара полувремето. През почивката ще трябва обаче да му бъде оказвана още помощ. Бербатов пак тормози бранителите в синьо, възможност за удар. Бисер Иванов, последна преграда за топката пред вратата на Левски. Кременлиев. Центриране, удар с глава и това е 1-0, но има сигнал за засада. Сигнал за засада, вдигнате флага високо на Иван Леков. Няма гол, уважаеми зрители. 0-0 продължава да е резултата. Футболистите на ЦСКА все още се радват. Така както и треньора Сашо Станков не могат да повярват просто. Юфу задържа топката нападателят на Левски. Георги Иванов очакваше. Той предпочете да играе с Асен Николов. Захари Сираков, рикошет. Претенции на Захари Сираков, че топката е срещнала ръката на футболист в червено. И фаул на играчът на Левски срещу Кременлиев. Сашо Станков пали поредната цигара. Има обаче от какво да бъде доволен младия наставник на ЦСКА. Неговият отбор предварително смятан за аутсайдер, предварително отписван в борбата за титлата, след като още в началото на пролетния дял Левски натрупа преднина от 9 точки. Сега играе матча на живота си на стадион Георги Аспарухов и се бори с фаворита Левски. Георги Иванов и Саша Мъркич влязаха в някаква разправия помежду си. Иванов изглежда като герой от Рамбо в момента, с тази превръзка на главата и цялото му лице обляно в кръв. Ъглов удар за Левски сега. Сашо Александров го изпълнява както обикновено от тази страна. Висока топка, Немодрук излиза и лови без проблем. А фланелката на Георги Иванов вече не става дори и за парцали, защото тя бе разкъсана и виждате на какво прилича в момента Георги Иванов. Доста му се събра на централния нападател на Левски с разбита глава, бинтован, течаща кръв. Фланелката му не изглеждаше никак добре и преди това, но сега вече бе разпрана. Сега ще видим и положението, при което бе отменен гола на ЦСКА. Едва ли някой би се наел да твърди със сигурност, но Бисер Иванов или Джон Ингълс, като оставен последен в тази ситуация, като че ли покриваше засадата. Захари Сираков, центриране към Сершиов и намеса в най-важния момент на Иво Тренчев, играча с номер 5. Пряк свободен удар в полза на армейците от едно приятно за техничен футболист, какъвто е Деянов, място. Условие за точно центриране, а защо не и за изненадващ обстрел с фалцова топка. Предпочита да центрира Деянов. Удар с глава! И късметът на Димитър Иванков спасява неговата врата. Нищо нямаше да направи вратаря на Левски, ако тази топка бе попаднала в очертанията. Елементарно, абсолютно елементарно беше оставен Тренчев да стреля с глава. Това е още един факт, който прави впечатление в редиците на Левски. Футболистите на отбора явно са изнервени и доста често влизат в пререкания помежду си. Това съвсем не е в помощ на играта. Ангелов има възможност и стреля страхотен шут на осмицата на ЦСКА. Сершиов напуска и на негово място влиза Нешко Милованович с номер 20. Това означава, че Милованович ще трябва да се подвизава като чист нападател, а не като полузащитник с офанзивни функции, като
Такъв се изявяваше той в последните мачове на Левски, когато влизаше като резерва. Пажин! Силен удар на Пажин! Точно в ръцете на Немодрук. И няма проблем за вратаря. Това бе характерно за играта на Левски дори в матча в Перник, когато сините трябваше да наваксват 2 гола пасив. Захари Сираков, центриране, възможност, Георги Иванов. Още една възможност, Нешко Милованович. Невероятен пропуск, това просто не може да бъде. Нешко Милованович направи най-трудното нещо на света. Сега ще видите на повторението, уважаеми зрители, но едва ли би могъл да се намери футболист, който да пропусне от такава ситуация. Ето го центрирането на Захари Сираков. Георги Иванов се размина в първия момент с топката. След това видя, че Милованович е абсолютно сам. Подаде му и удара му с левия крак. Срещна тялото на Иво Тренчев. Иво Тренчев се превръща в герой за ЦСК. Асен Николов към Георги Иванов. Веднага се намесиха и Тренчев, и Мъркич. Сам се бори Георги Иванов. И тъч. Тъч за... Не, това е нарушение. Нарушение извърши Георги Иванов. В момента, вероятно го видяхте на близкия план, той е доста превъзбуден. Дълга топка към Бербатов. Не се пребори отново Ингъл. Сега и Пажин сгреши. Бербатов остава сам. И просто се засвети. Това беше груба грешка на Бербатов. Останал сам срещу Димитър Иванков. Димитър Бербатов можеше да донесе победата на своя тим в 90-та минута на този матч. Две опасности отново пред вратата на Левски в заключителните минути. 3-минутно продължение отсъжда арбитъра Атанас Узунов. Още 180 секунди на безмилостна битка на терена. Телкийски тръгва в дясно за Левски, пресрещат и фаулиран от Чолмаков. Ето ги поредните претенции сега за жълт картон, който автоматично щеше да извади Чолмаков извън игра. Атанас Узунов предпочита да отсъди само пряк свободен удар. Виждате в момента ситуацията от преди секунди. Телкийски ще центрира целия отбор на Левски, както и този на ЦСК е в наказателното поле. Удар с гола и 1-0 за Левски. 1-0 с гол на Георги Иванов. Георги Иванов в 91-та минута бележи изключително важен гол за своя отбор. Левски ЦСК 1-0 след това центриране на Телкийски и Георги Иванов, който отново се превръща в кошмара за ЦСК. Изключителен и много важен гол. Димитър Димитров, треньора на Левски, който не знае откъде се появи, точно до пейката, там където всъщност няма право да бъде. Няма как да изрази радостта си. Виждате в момента на повторение нарушението на Чолмаков, извършено абсолютно безмислено на това място, преди да дойде прекия свободен удар. Щастливия Георги Иванов. Как няма да е щастлив Георги Иванов, когато той се превръща в футболиста с синя фланелка, отбелязал най-много голове в вратата на ЦСК. Двама георгиевци се превръщат в легенди за сините. Георги Аспарухов и Георги Иванов. Центрирането на Телкийски и удара с глава на Георги Иванов. Най-после изпуснат от Иво Тренчев. Единствената грешка в отбраната на ЦСК за 91-92 минути игра. Безупречно подредени бранители в червено видяхме в този матч. Те обаче сгрешиха в самия край. Това е последният сигнал на Атанас Узунов. Левски победи ЦСК с 1-0 в дербито на 26-тия кръг на А-футболна група и излезе с преднина от 5 точки пред червените 4 кръга преди края. За мен всички голове са специални, не само този. Може би този така е по-ценен, защото Левски спечели титлата след 5 години без титла. Така че всички голове за мен са важни. Имам и по-ценни такива, които лично на мен